Идвам в Аркомерс, за да се избера плод за кухнята. Айде! Материала, на който аз съм се спряла, е кварцов технически камък. Затова съм тук. Плюса на този склад е, че мога да видя плота в реален размер и да си представя точно как би изглеждал на моята кухня. Тези са много красиви, но са керамика. Аз продължавам да държа на техническия камък. Направо си го взимам вкъщи с мотокара. Ето го и готовия плод, който си избрах в склада, технически камък Етна. Много ми харесва, защото е антибактериален, мога да готвя на него, не попива кафета, вина, сосове и всякакви други неща и се почиства много лесно. Това за мен е изключително важно. Избрах го, защото е красив и не трябва да се притеснявам за него.